Здравейте всички, днеска ще играем една инди игра. Тази инди игра прилича така, не е толкова много страшна, но все има така зомбита, духове да ни плашат. За първия път, когато ви играх 12 часа, се оплаших. Играл го малко. Добре, от тук започваме характера, който първо пита къде съм аз. Трябва да бягам. Алло! Трябва да не поверихме, той си умер. О, какво беше това? Какво беше това? Какво по дяволите беше това? Нещо. Не бяха така подредени. Ма да не е сърджен си уеда. Къде ме гледат у вас? О, да. О, изпъде. Дерите аз пъдете. Добре. Тук е много. Ще се оплаша. Да, познах! Вътре, вторе, вътре.
беше имал крипи, защото вратата само се ада за крипи. What the fuck is that? Той е обесен. Къде остана? О май гад, това ми оплаши. Не, това трябва да е за това се прави. Да, познам там цяка врата и се пълсна до там. Добре, мисля, че той е ки е за тази врата. О, what the fuck? Кой е това? А, да, да, да. Къде е мъжка? Мъжка. Вот. Да бягаме тук. Да бягаме. Няма да идем на това нещо, но трябва за да свърши моя играта нещо да бъде. Бягай! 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 Следва един чумскер. Виждам, виждам изхода. Трябва да се върна на моята жена и на учето ми. Оля! Какво? Това ли беше краят? Добре, благодаря ви, че гледахте това видео. Ако искате, субскрайбнете, ако ви хареса видеото, моля лайкнете го. И ако имате въпроси за да питате, напишете ви в коментите. Или пък ако съм пропуснал нещо така страшно, напишете в коментите. Чао!